mangate допреди за осавре джене какале динясти. Намангава вече ти пишизен манги коментария. Намангава вечка да ми пишете на месенджера и вленди. Бутлач хороми си мам вече. Строител. Със строителство се занимава. Метрашите минде демир ти канавастут. Сарма кеса саври. Сар кересас. Диксола чором пелас манге чакъри парнола чором. Nanai. Дачо, а канад край вече мапит пен чипас ромея. Никой ти ни астардол лате ме равняте. Вот ме роми Никакво ромеч. коментари, защото иначе ще имате работа за смене. Повече лате никой не намагате астардол. Вече няма да ми пишете, няма да таковати. Бутла чором пелас манге, живо и здраво тявел манге си. Те хавлеске чакъри.